Здравейте, приятели! Продължава нашият менеджер от Наполи. И за този епизод в първи матч е приятелския матч между Португалия и Швеция. Както знаете, по-рано през тази година отборът на Португалия отхвърли Швеция на баражи за световно първенство благодарение на хетрика на Кристиано Роналдо. Така че това вече е нещо като дерби. Да започваме. Добре, дошли на стадион Хангук. Мисля, че беше... Да, точно така. И ето ги португалските трибуни, виждате, стадионът е пълен, както винаги, разбира се. И така, излизат тези два отбора, вече от тази година според мен Португалия и Швеция ще бъде едно, един грандиозен матч тук нататъка. Така да се каже, междуличната борба на Ибрахимович и Кристиано, но да чуем първо химна. И така, сега време, играчите се здрави съд. Както винаги за нас на вратата Рюй Патрисио, аз не познавам по-добър португалски вратар. Ако ви познавате, можете да напишете в коментарите отдолу. И сега една снимка за спомен от наша страна за този грандиозен матч. Ето ги съставите нашата схема, както знаете, 4-3-3, атакуваща. Наистина ще се постара това дерби да завърши с плюс за нас. Така, това е по-дефанзивната 4-3-3, но както и да е, а пък Швеция се заложи на 4-4-2. Една схема, нашата схема 4-4-2, знаете тази песен, повечето от вас според мен. Така, с 4 халфа трудно за пробиване, но така е избрал треньора, така че да започваме. Пасос пред нашата врата. Елом, къде е Златан? Не съм видял Златан. Целият мач удар! Англиче и Дюрич вкарва за 1-0 за Швеция. И също още новина е, че Кристиано Роналдо се контузи. И затова ще направим сега принудителната смяна. Ето и нея. Дали влиза на мястото на Кристиано Роналдо. Надяваме се да го замести на ниво. Корнер сега. Пепе за топката. Всъщност няма да е Пепе, а ще е Жоао Моутиньо. Моутиньо. Центриране Жоао Моутиньо, много добро удар и там човекът на първа града спира топката. Така на първото полувреме, 0-1 за Швеция и Роналдо се контузи. Добра смяна за нас на полувремето. Верина на място на Нани и Куаресма на място на Хелгър постига. Смяна в отбора на Швеция. Дюрмас на място на Дюрич. Куаресма. Какво ще направи Куаресма? Удар на Куаресма! Това е невероятен пропуск. Куаресма прави този невероятен пропуск. И това ни костваше равния резултат. Смяна в отбора на Швеция, брек на място на Райниние. Но всъщност, сега има и корнер след този великолепен удар. Видим да центрира Дани този път. Дани замести кът на Роналдо, центрира удар с гол и това е 1-1, Вилям Карвало, това е 1-1, Швеция къде сте? И Вилям Карвало ни връща в този матч и имаме още 20 минути, за тези 20 минути можем дори да обърнем матча, много красив удар с глава, така че продължаваме да атакуваме. Дани, 76-та минута, какво ще направи Дани? Центрира много добре за лъгващо удар. Тук и това е 2-1. Куаресма, 77-ма минута. Куаресма прави резултатът положителен за нас. Браво, Куаресма, браво. И добро за лъгващо центриране. Леко върната назад топка от Дани, вижте. Овладяването беше добро. Може да беше слаб удара, но прекрасно завършващ удар. Куаресма подава на Вилям Карвало, който изравни резултата. Удар на Карвало и това е 3-1. Добра работа, защо за топката не знам. Много добра работа на Карвало. Него по-често ще го пускам, единствено и само него, мисля, че не го бях пуснал до сега за националния отбор. Край на този матч, 3-1 след хубав обрат на нашия стадион. И така продължаваме напред, още малко до края на сезона и започва световното първенство. Но ще се радвам да играем с него с Португалия. Лошата новина
е, че португалецът е контузен за 3 седмици и горе-долу за 1 месец, но поне ще е готов за световното първенство, да се надяваме. Точно за него да не се контузи, разбира се, да не ме чуе дяволът. И сега най-големия сблъсък в Шампионската лига. Наполи, отново нашият отбор Наполи се справя срещу баварската машина и първо отиваме на гости на Алианц Арена, така че да не губим време да започваме да видим какво ще се случи. Добре дошли на Алианц Арена, гостуваме на баварската машина. Това е много, много голям сблъсък. По-рано през сезона, ако помните, разбира се, ги победихме. И ето този вратар Хосе Рене именно извади дуспа. Но всъщност, според мен, Майл Нуар е един много, много класен вратар. Един от най-добрите вратари в света в тези дни. Сега играчите се ръкостискат. Ето го, Бентеке. И сега схемите 4-2-3-1 за Байер Мюнхен са... Те имат много-много футболисти, имат за селекция много голям избор и трудно се уморяват. Те са около 32 играчи в този отбор и постоянно могат да се въртят. Сега е нашата схема 4-3-3, да не тя направи нещо срещу баварците. Сидни Сам и Бентеке в последно време са отличени тези футболисти. И Лоренцо Сини и Горан Пандев са засенчени малко, но да видим какво ще се случи. Сега редките ни възможности, Сини използва скоростта си по крилото. Сега центрира много добре, тук буксира. Ноер сега все пак хамши, Бентеке удари, това 1 на 0, Кристиан Бентеке, 12-та минута, Кристиан Бентеке просто прави нереално хубави нещата. Още в 12-та минута рано-рано откриваме резултата. Да не е толкова прибързана радостта ни, защото става толкова много време до тази последна и толкова ценна 90-та минута, която ще дочакаме с голямо нетърпение. Виж, отново Ноер се докосна до топката, но не можа да спре. Опасност тук. Какво ще се случи? Подаване, удари, това 1-1. Марио Гьот се изравнява резултата в 38-та минута. Много тежко гостуване това ще бъде според мен, защото според мен баварците наистина може и да ни обърнат, но не мисля това да го позволяваме. Ето вижте, много мръснишки начин, така се каже. И така да продължаваме да атакуваме според мен, аз никога много рядко се скривам отзад. Сега Сам, цялата защита, оголена, удар на Сам и отново този Ноер. Ноер е като стена. Вижте отново много чисто подаване и страхотното спасяване на Ноер. Рамиреш, вижте, на едно место е застанал обраната на баварците. Рамиреш, много хитро центриране, удар с глава и отново Ноер. Ноер, какво прави Ноер? Това първо полувреме Бентеки го скъса под всякакви удари или с глава. Удар с крак, всякакви удари, просто той е като стена. Сега Сидни Сам за топката, дано пък Сидни Сам да ни донесе така мечтан гол. Удар! И тук Ноер лови. И отново Ноер стената. Края на първото полувреме, 1-1. За нас Бентеке, за тях Гьоце, да продължаваме да атакуваме и можем да спечелим матча пред публиката на баварците. Инсиние. Много трудно, все по-трудно стигаме до наказателното поле на този отбор. Сега Бентеке! Тук според мен имаше някаква игра с ръка, но все пак корнер, да видим какво ще се случи. Сам за топката, центриране на Сам, топката е изчистена. Лоренцо Инсиние над вратата. Имам въображение, наистина имам въображение за такива красиви попадения. Опасност, много опасно и това е обрат, Алаба. Защитника просто прави невероятен рейд. И тук ни обърнаха, но не спираме да атакуваме. Още повече излизаме напред. Това е всичко или нищо. Смени в отбора ни. Горан Пандев на място на Хамши, Киано за на място на Инсиние. Изостряме се силно напред, напред и нагоре. Опасност, Гьотце. Ще измисли Гьотце, просто... Гьотце направо ни на... И така да се каже, и това е 3-1.
Марио Манджуки, 60-та минута. Мисля, че тук участието в Шампионската лига за нас приключи този сезон. Може би ще се надяваме само и единствено на купата на италианското каучо. Подаване към Пандев. Какво ще измисли Пандев тук? Пандев центрира много добре ударо. Какво е изпълнение? Янозай! Янозай ни връща в играта. 68-ма минута. Една Янозай. Просто бомбандира Ноер. Какво красиво изпълнение. Невероятния Янозай. Невероятния Янозай. Пак ще повторя това име. Нека видим отблизко какво се случи. Каква задна ножица. Какво изпълнение. Наистина невероятно центриране на Горан Пандев. Много, много съм щастлив, като вкарахме този гол. Още веднъж и още веднъж. Смяна в отбора на Мюнхен, крос на мястото на Гьоце. Смяна в отбора на Мюнхен, Робен на мястото на Мюлер. Сам. Един шпагат му мина през краката, нищо не усети. Какво животно е, сам центриране! И там имаше засада, но отново Ноер спасява. Имаше засада и то минимална засада. Много хубаво центриране, ударът беше качествен, но пак Ноер спаси. Край на този матч, 3 на 2. Може да губим, да, така е, губим. Но имаме 2 гола на чущ терен. И едно от попаденията е много красиво, именно това на Янозай. И у дома, ако запазим чистата си мрежа и вкараме само един единствен гол, ще продължим за головете на гости. И така, отиваме си от Алианц Арена с високо дигнати глави. Сега следва матч за италианското каучо срещу Парма. Ювентус с 2 точки пред нас, стратни задължителни 3, за да се възкачим на първата позиция. Парма става на 100 години, както и Левски тази година. Искам направо сега да честите рождения ден на Левски и на всички левскари, защото аз съм един от тях, няма какво да крия. Така или иначе, така че да започваме. И така, започва едни от най-важните мачове за този сезон на Държавната ли арена, да Орой стадионът. Излизаме и ни трябват задължителните 3 точки на гости на Парма. Така или иначе, то излизат играчите, добре, се здрависат. Надявам се да вземем трите точки, за да знаем, че има за какво се борим, ако отпаднем от Шампионската лига, защото макар че е домакински матч, следващият срещу Байерн Мюнхен, не се знае дали ще победим, може да ни вкарат още голове и ето я, таблицата, 2 точки пред нас е Ювентус, схемата на Парма 4-3-3, Биабини, един много класен нападател, мога да кажа. 4-3-3, по-дефанзивната, но пак сходни схеми с техните, само че нашата си е един до друг трима в центъра. Ето я и нея. Не бива да се отказваме точно в най-важния момент от сезона. Играеме за всичките турнири и продължаваме се напред и нагоре и да започваме. Корнер пред нашата врата. Видим какво ще се случи тук. Центриране. Рейна обаче буксира. Тук го беше май страх да лови. Сега да видим Парма какво ще направят. Удар до вратата. Тук единствено имаме късмет. Много, много се обърках с движения. И край на първото полувреме. 0 на 0. Надявам се през второто полувреме да вкараме 1-2 бързи гола, защото ни трябват много тези 3 точки. Получаваме възможност пред вратата на на Парма, да, извинявам се. И виждате, че тук противниците се опитват да измести стената напред, но получават жълт картон за този опит. Сами кой да застане за топката. Дземали. Не сега Дземали. Удар на Дземали. Малко над горната града ми на този удар. Бентеке. Все пак Зунига. Продължава нашата атака. Сидни сам. Сидни сам мъчи центриране. Бентеке. Прекрасно отиграване на Бентеке. 64-та минута. 1 на 0. И сме на път да вземем тези 3 точки, които са ни толкова нужни. 16 гола всички турнири има Бентеке за нашия тим. Вижте отново. Добро центриране на сам и хубаво владяване, хубав удар. Сме в нашия отбор. И тук Пандев и Янозай на място на Хамши Кинсини. Сме в отбора на Парма. Амури и Оби на място на Гаргано и Касано. Най-лошото! Дуспа!
Малко се нервирам, извинете, но просто неспоко се надуспи червен картон за Кърдзума. Ей, какво направи толкова Кърдзума? Дори игра с топката, но не червен картон с 10 души и всичко става в ръцете на Хосе Рейна. Паладиньо, удар до вратата! До вратата! Невероятен късмет тук. Много се радвам за този невероятен късмет. Опасност тук, опасност, опасност! Спасяване, Рейна ни изважда, но не един на един. Оби, 82-а минута, много, много лошо. Тук Рейна първи удар го спаси, но добавката нямаше как. Тук какво ще се случи? Тук какво ще се случи? Хосе Рейна ни спасява. Край на този матч, един на един. Много, много лош матч. Аз съм много тъжен, но все пак дигаме главите и напред. Имаме още един или два мача. Имаме директен двубой с Ювентус. И ако имаме късмет, може да ги победим и да продължим да се борим за купата. Така, това ще бъде за този епизод, приятели. Ако ви е харесал клипа, коментирайте, абонирайте се за мен, лайквайте. Следващия матч ще видите ще видите мачовете с втория матч с баварската машина. Матчът с Лацио у дома. Трябва да си върнем на Лацио на 100%. И матчът срещу Ювентус, директен двубой. Сега сме с 67 точки. А на първата позиция с 68 са Ювентус. И Рома също с 68. Така че трябва да ги изхвърлим с един директен двубой от борбата за купата. И след което, ако успеем да спечелим този или този матч, може и да си запазим първото място. Но това е само гадаене, само съдбата може да ни каже какво ще се случи. Това беше от мен за този епизод. Надявам се да ви е харесало. И чао!